Страдате от болки в краката и глезените през деня? Имате проблеми с кръвообращението, които се превръщат в болки в краката? Бихте ли искали да намалите постоянното усещане за умора в краката и пръстците? Представяме ви компресионните чорапи Active Socks. Най-доброто незабавно решение за намаляване на умората в краката и стъпалата, намаляване на подуването и борба с ежедневните проблеми и неприятни последици от лоша циркулация. Active Socks ще премахнат усещането за умора, с което всички ние се сблъскваме в края на деня. Ще намалят подуването и дискомфорта в стъпалата и глезените, благодарение на иновативна система за постъпателна компресия, включена в тяхната изработка. Тези невероятни чорапи спомагат за предотвратяването на онези страховити разширени вени по безопасен и удобен начин. Страхотни са за хора, прекарващи много часове на крак. Хора, които шофират или пътуват дълго и в края на деня глезените и краката им са подути. Усещат дискомфорт и болки в краката, дължащи се на лошата циркулация. Тяхната новаторска кройка предвижда постепенна компресия за различните части на крака, започваща отдолу нагоре, която подобрява и активира притока на кръв в стъпалата, глезените и пръстците. Това е истинска революция за подобряване физическото състояние и качеството ви на живот. Лошото кръвообращение, седналото положение или позата, която заемате на работното място или докато вършим домакинска работа у дома, правят притока на кръв труден в различни части на тялото. Този проблем предизвиква отток, болка и неприятно усещане за постоянна умора в краката и стъпалата. Най-накрая тя може да бъде елиминирана. Прекарвам доста часове на крак, ходейки от едно до друго място и краката ми се подуват веднага. Чувствах се неприятно и бях притеснена, докато не пробвах Active Socks. Сега мога да продължа да вървя и се чувствам много по-комфортно. Работата ми изисква доста часове шофиране ежедневно и поради тази причина започнах да използвам Active Socks. От този момент нататък краката ми са много по-отпуснати. Мога да нося всякакъв вид обувки и краката ми не се подуват никога. Компресионните чорапи Active Socks са специално проектирани за да активират притока на кръв и да осигурят постоянно 24-часово усещане за масаж. Елегантният им дизайн ви позволява да ги използвате за работа, у дома, при пътувания, тренировки, разходки или когато вършите ежедневните си задачи. С Active Socks получавате незабавни резултати, съчетани с елегантен дизайн, подходящ за ежедневна употреба. Можете да ги използвате с всякакъв вид обувки, те са перфектното решение. Но имат и още предимства. Произведени са в Испания от иновативен еластичен плат Lycra. Дизайнът им включва антибактериална и антиалергична разработка и могат да се перат в пералня многократно. Иновационната им тъкан от Lycra предотвратява изпотяването и позволява на краката да дишат. Стюардеса съм и както знаете, това изисква да стоя на крака в продължение на много часове и разбира се, когато пристигна в хотела в края на деня, краката ми са буквално изтощени. Нещо повече, те са толкова подути, че се налага да ги накисна в студена вода, за да облегча болката. Но преди 2 седмици започнах да използвам Active Socks и усещам краката си като нови. Невероятно е! Все едно съм получила масаж на стъпалото, краката, глезените и пръстците. Здравейте и добре дошли, приятели! Ще ви задам няколко въпроса, които съм сигурна, че ще предизвикат интерес у вас. Страдате ли от подути крака? Чувствате ли болка и умора в краката през деня? Работите ли в продължение на много часове на крак? Пътувате често с кола, влак или самолет? Отговорите са да. Поради тази причина ще ви представим революцията в здравето и доброто качество на живот. Компресионните чорапи Active Socks. И за да опознаете по-добре тези невероятни чорапи, тук при нас е Хавиер Хереро, който знае перфектно всички предимства и иновативни характеристики на тези чорапи. Хавиер, какви са предимствата на Active Socks в сравнение с останалите чорапи? Здравейте на всички! Здравей, Марта, как си? Откъде да започна? Има толкова много предимства, за които трябва да спомена. Добре, предимство номер 1 е, че хиляди хора, използвали компресионните чорапи Active Socks, са усетили релаксация и незабавен комфорт. Буквално краката спират да ви болят, няма я болката, която съществува при обикновените чорапи. Но предимствата далеч не спират до тук. На терапевтично ниво Active Socks спомагат за намаляване и премахване на последиците от разширени вени. Както вече знаете, рано или късно всеки започва да страда от проблеми с кръвообращението, дължащи се на възрастта, дългото време прекарано в седнало положение, неправилно хранене, наднормено тегло, гените или просто заради ежедневната си работа. Във всички тези случаи Active Socks помагат и са перфектното решение. Това е невероятно! Никога не бих си представила всички тези изключителни предимства, които чорапите Active Socks ни дават.
Марта, докато не ги използваш, никога няма да успееш да си дадеш сметка за изобилието предимства, които имат. Просто искам да кажа, че съм възхитен. Но, например, познавате ли някой, чиито крака се подуват при ходене, стоене, пътуване с кола, влак или самолет? Това вече е на изчезване, защото с Active Socks можете да забравите за обезпокоителното подуване на стъпалата, глезените и пръстците. Хавиер, можеш ли да ни обясниш как точно действат те? Как получаваме всички тези впечатляващи резултати за тялото ни? Разбира се, ще обясня много добре с помощта на Марио, експерт-масажист, работещ за подобряване на кръвообращението в краката и за облегчение на подуването и умората на хората, които минават през ръцете му. Това той постига с терапевтични масажи. Марта, те са истинско чудо! Добре дошъл, Марио, присъедини се към нас и ни кажи каква е тайната на Active Socks. Здравейте! За мен е удоволствие да обясня. Active Socks и моите масажи имат много общи неща. И така, ако нямаш нищо против, Марта, ще имаме възможността да видим нещата по-ясно, ако ми помогнеш. Аз ще ти направя терапевтичен противовъзпалителен масаж за активиране притока на кръв. Имаш ли нещо против да сваля обувките ти? Разбира се, че не. С удоволствие ще се настаня тук. Добре, всеки път, когато правя масаж на пациент, едно от движенията, които правя най-често е като в момента. Отдолу нагоре. Винаги отдолу нагоре. Трябва ли да повторя това отново? Забелязвате ли как натискам повече в някои области? Да. Вижда се, нали? По този начин се активира притока на кръв в краката на Марта. Подобрява се артикулацията на ставите, както и на мускулите и сухожилията. Как си, Марта? На седмото небе съм. Действието е незабавно. Краката ми са отпуснати и аз се чувствам страхотно. Марио, можеш да продължиш през цялото време. Радвам се, Марта. Именно това е действието на Active Socks върху нашите крака. Благодарение на тяхната система за интелигентна компресия, по-силна в стъпалото на крака и намаляваща постепенно нагоре и най-ниска във високата част на пресеца. Затова ти казах, че моите масажи и чорапите Active Socks имат много общи неща. Невероятно! Все едно Марио ви прави 24-часов масаж. Така е, Хавиер. Сега да оставим Марта да изпробва Active Socks, за да усети чувството на масажа от чорапите. А ти, Хавиер, имаш ли против да обуеш тези стандартни чорапи? Марио, бих предпочел моите Active Socks, но щом държиш, ще сложа тези. Колко са добри само. Мигновенно изключително приятно усещане. И беше прав. Усещам как чорапа упражнява лека компресия в различните области на крака ми. Усещам по-силен натиск тук и тук, тук горе и в тази област тук. Наистина е много приятно. И нещо повече. Има една подробност, която за мен е много важна. Вижте, Active Socks не пристягат изобщо тук горе. Можете да видите. Нямам нищо отбелязано от пристягане. Разбира се, Марта, това е една от многото тайни на тези чорапи. Причината, поради която те не оставят следи в горната част, е защото не съдържат еластични ленти като обикновените чорапи. Системата на Active Socks с постепенна компресия елиминира нуждата от ластик и те никога няма да паднат. Виж как ги дърпам и нищо, не мърдат. Никога няма да се смъкнат и както виждате прилепват добре. Страдате от болки в краката и глезените през деня? Имате проблеми с кръвообращението, които се превръщат в болки в краката? Бихте ли искали да намалите постоянното усещане за умора в краката и пръстците? Представяме ви компресионните чорапи Active Socks. Най-доброто незабавно решение за намаляване умората в краката и стъпалата, намаляване на подуването и борба с ежедневните проблеми и неприятни последици от лошата циркулация. Active Socks са произведени в Испания и притежават иновативна система за постъпателна компресия, която активира притока на кръв отдолу нагоре, подобрява циркулацията в стъпалата, глезените и краката, също както релаксиращ терапевтичен масаж. Active Socks ще премахнат усещането за умора, с което всички се сблъскваме в края на деня, ще намалят подуването и дискомфорта в стъпалата и глезените, благодарение на иновативна система за постъпателна компресия, включена в тяхната изработка. Тези невероятни чорапи спомагат предотвратяването на онези страховити разширени вени по безопасен и удобен начин. Елегантният им дизайн ви позволява да ги използвате за работа, у дома, при пътувания, тренировки, разходки или когато вършите ежедневните си задачи. Дизайнът им включва антибактериална и антиалергична разработка, иновационната им тъкан от ликра предотвратява изпотяването и позволява на краката да дишат. И разбира се, могат да се перат в пералня многократно, без това да влошава свойствата им. Получавате незабавни резултати, съчетани с елегантен дизайн, подходящ за ежедневна употреба. Обадете се сега и поръчайте вашите компресионни чорапи Active Socks на невероятната цена от 29 лева и 90 стотинки.
стотинки. Имате възможност за избор между черен и бежов цвят и размер от 36 до 46 номер. Всичко, което трябва да направите, е да изберете цвят и размер. Подобрете качеството си на живот, като си осигурите незабавни резултати благодарение на Active Socks. Насладете се на терапевтичния и противовъзпалителен ефект, от който се нуждаят краката ви. Обадете се сега на телефон 91525 и поръчайте вашите компресионни чорапи Active Socks на невероятната цена от 29 лева и 90 стотинки. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт www.telestar.bg. Аз все още съм тук на седмото небе. Наслаждавам се на чувството на релаксация от моите Active Socks. Хавиер, имам въпрос. Кой трябва да използва тези чорапи? Има ли конкретна възрастова група за тях? Добър въпрос, Марта. Всички ние трябва да използваме тези чорапи. Без значение в каква възрастова група сме – 20-те, 30-те, 40-те, 50-те, 60-те години. По целия свят мъже и жени ще могат да се възползват от успокояващия и противовъзпалителен ефект на Active Socks. Например, хората над 50 или 60 годишна възраст ще се възползват повече от действието на активиране на притока кръв, което Active Socks предоставят. Както знаеш, Марта, когато достигнем определена възраст, циркулацията на кръвта започва да се влошава и започва да се появява усещане за постоянна умора и изтръпване на краката. В този момент Active Socks са жизнено важни. Но това, което ги прави еднакво необходими и за по-млади хора, е капацитетът, който притежават за предотвратяване на проблеми с кръвообращението и това, че подобряват качеството на живот на всеки, който ги използва. Усещам болки и умора в краката от години. Когато се прибирах у дома, веднага след като сваля обувките си, трябваше да поставям краката си нависоко, за да намаля отоците. Active Socks ми помогнаха да почувствам краката си освободени. Разбира се, че съм възхитена. Работата в ресторанта ми е свързана с движение без минута почивка. На крак съм по цял ден. Започнах да се притеснявам, когато открих, че става все по-трудно и по-трудно в края на работния ден. Болката и подуването в краката бяха все по-големи всеки път. Трябваше спешно да реша проблема и точно тогава Active Socks направиха чудеса за мен. Имам няколко чифта и ги ползвам ежедневно. Марта, лично аз, колкото повече научавах за тези чорапи, толкова по-удивен бях. Важно е да запомните, че за капак на намаляването на подуването и невероятното физическо усещане в краката, Active Socks ни помагат в борбата с появата на разширени вени и активиране притока на кръв в тялото. И ако това все още не е достатъчно, не забравяйте, че те са произведени в Испания от иновативен еластичен плат ликра, който може да бъде изпран многократно в пералня, за разлика от обикновените чорапи, и тъканта им не губи свойствата си. Могат да бъдат оставени да изсъхнат на слънце или в сушилния и отново ще запазят компресионното си действие дори след 1000 изпирания. Марта, как се чувстваш? Как усещаш краката и ходилата си? Страхотно е! Наслаждавам се на приятното чувство в краката ми и съм изненадана как съм с тези чорапи от доста време. А те все още не са се отпечатали по краката ми, както обикновените чорапи, които оставят следи и силно възпрепятстват циркулацията. Хавиер, можеш ли да свалиш обикновените чорапи? Да, виж, отбелязали са се и това е очевидно. Лошото е, че се случва с повечето обикновени чорапи, но никога с Active Socks. Те са невероятни. И Марта, има една малка подробност, която все още не сме споменали. Виж, видя ли, че шефът е почти незабележим? Така е, можем да ги използваме всякакъв вид обувки, включително и всички онези неудобни обувки, които жените толкова много харесват. Страхотно е! Страдате от болки в краката и глезените през деня? Имате проблеми с кръвообращението, които се превръщат в болки в краката? Бихте ли искали да намалите постоянното усещане за умора в краката и пръстците? Представяме ви компресионните чорапи Active Socks. Най-доброто незабавно решение за намаляване умората в краката и стъпалата, намаляване на подуването и борба с ежедневните проблеми и неприятни последици от лошата циркулация. Active Socks са произведени в Испания и притежават иновативна система за постъпателна компресия, която активира притока на кръв отдолу нагоре, подобрява циркулацията в стъпалата, глезените и краката, също както релаксиращ терапевтичен масаж. Active Socks ще премахнат усещането за умора, с което всички се сблъскваме в края на деня, ще намалят подуването и дискомфорта в стъпалата и глезените, благодарение на иновативна система за постъпателна компресия, включена в тяхната изработка. Тези невероятни чорапи спомагат предотвратяването на онези страховити разширени вени по безопасен и удобен начин. Елегантният им дизайн ви позволява да ги използвате за работа, у дома, при пътувания, тренировки, разходки или когато вършите ежедневните си задачи. Дизайнът им включва антибактериална и антиалергична разработка, иновационната им тъкан от ликра предотвратява изпотяването и позволява на краката да дишат. И разбира се, могат да се перат в пералня многократно, без това да влошава свойствата им. Получавате незабавни резултати, съчетани с елегантен дизайн, подходящ за ежедневна употреба. Обадете се
сега и поръчайте вашите компресионни чорапи Active Socks на невероятната цена от 29 лева и 90 стотинки. Имате възможност за избор между черен и бежов цвят и размер от 36 до 46 номер. Всичко, което трябва да направите, е да изберете цвят и размер. Подобрете качеството си на живот, като си осигурите незабавни резултати благодарение на Active Socks. Насладете се на терапевтичния и противовъзпалителен ефект, от който се нуждаят краката ви. Не отлагайте повече. Обадете се сега на телефон 91525 и поръчайте вашите компресионни чорапи Active Socks на невероятната цена от 29 лева и 90 стотинки. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт www.telestar.bg. Възползвайте се от това изключително предложение на Telestar Direct Marketing.